Ако се чудите какво правим в Volvo-то в 10:30 вечерта и защо на пасажирската седалка има въже за тегляне, то може да си отговорите много лесно, че BMW-то за 500 евро в крайна сметка имаше някакъв скрит проблем и сега ще разберете какъв. Вече мога да се похваля, че Volvo-то е спасило, мисля, че около 5 автомобила, откакто го имам. Няколко пъти коли, които не могат да запалят, съм им давал ток и на 2 пъти вече ще спасявам приятел с закъсал автомобил. В крайна сметка, BMW-то за 500 евро все пак имаше някакви проблеми. Сега ще разберем какво точно се е случило и ще видим как ще го оправим.